Здравейте, приятели! Аз съм Мия. Днес ще ви покажа как правя картичка с пързаляща се вятърна въртележка, без да използвам щанци и специални инструменти или шаблони. Вятърната въртележка може да бъде направена от хартиено квадратче, изрязано във всякакъв размер. Моето квадратче е с размер 4 на 4 см. Намирам центъра на квадратчето, като поставям линийката по диагоналите и отбелязвам. Ако желаете, може да прегънете по диагоналите, за да откриете центъра. Точно в центъра ще залепя една двойно лепнеща точка, но може да се използва двойно лепнещо тиксо или друго лепило, в зависимост от това каква хартия използвате. Ще изрежа по диагоналите до лепнещата точка. Ще залепя левия ъгъл на всички 4 части на центъра. Тук на центъра ще добавя едно декоративно камъче. При желание може да се добави брат или друг подходящ елемент. При желание върховете на въртележката могат да бъдат закръглени. Може да се залепят и две въртележки една върху друга за по-голям обем. Приготвила съм си заготовка за картичка в А6 формат. Изрязала съм си предварително панелите за картичката. Желателно е панела да бъде направен от твърд картон с дебелина най-малко 270 GSM, тъй като на панела ще бъде изрязан слайдера, по който ще се движи въртележката. За този размер картичка аз изрязвам отвор с размер около 1 см на 10 см. Използвам изрязаните правоъгълници от направата на предните картички за шаблон, но при желание може специално да се изреже правоъгълниче от картон с желания размер и да се очертава по него. Отвора може да бъде изрязан с макетен нож и линийка. При желание може да се направи разрез по средата и всичко да се изреже с ножичка.
Тук за обленето аз правя на ръка с ножичката, но то не е задължително. И сега ще закрепя въртележката с помощта на механизъм, който ще направя с 2 монети. В случая ще използвам монети от 2 стотинки. Ще са необходими 1 или 2 двойно лепнещи кръгли точки, за да се получи дебелина от поне 3-4 мм. Ако нямате кръгли точки, те могат да бъдат изрязани и на ръка от обемиста двойно лепнеща лента. Точките се поставят точно в центъра на една от монетите. Поставям монетата, добавям панела, а втората монета поставям върху панела точно над първата монета и механизма е готов. Сега ще залепя въртележката върху монетата с лепнеща точка. На същият принцип може да се залепи и някакъв друг елемент според тематиката на картичката. И сега остана панела да се залепи на картичката. Тук може да се отбележи къде е отвора и да се сложи подходящ печат с пожелание или да се декорира с стикери. Може да се залепи и друг цвят хартия, която ще се вижда през отвора. Аз ще залепя стикер с мотивационно пожелание. На гърба на панела ще поставя обемни двойно лепнещи подложки, като дебелината им трябва да е по-голяма от дебелината на монетата, за да може механизма да се движи свободно. Сега ще залепя панела на центъра и ще добавя малки декоративни акценти. Това беше всичко от мен за днес. Очаквам да видя вашите картички и албуми с слайдер механизъм в групата. До скоро! Чао!